това е мярка, която предполага преработка на животинска продукция в нашия контекст. Източно-балканските свине са единствената порода свине в България, за която има специфични изисквания за клане. Възможно е те да бъдат колени само в лицензирани кланици. Инвестиция в такава кланица по най-груби изчисления е абсолютно недопустима като инвестиция, като обем за наличния обем все още живи източно-балкански свине. И със сигурност не би могла да бъде управлявана от нито един от стопаните, които са физически лица. А по отношение на други мерки, и 4.1, и 4.2, и 5.1, и 5.2, ситуацията стои по общо взето аналогичен начин. По 5.1 и 5.2 всъщност нямаме възможност вземем участие поне по-голямата част от хората, които отглеждаха източно-балкански свине, защото това е мярка за активни земеделски стопани, т.е. с активна земеделска регистрация. Когато на повечето от нашите членове животните им погинаха заради африканската чума, съответно те не можаха да си подновят регистрацията като земеделски производители, защото в анкетните им карти пише 0 животни.